Здравейте, мили деца! Отново съм аз. Познахте ме. Симеон Димитров. Ето, сега ще ви покажа моя глобус. Я сега ми кажете, коя е ето тази държава. Ето тази, коя е държавата? Точно така, правилно казахте. Австралия. Сега да потърсим друга. Например, я ми кажете, ето тази тук държава, коя е? Либия. Точно така. Я ми кажете, коя е ето тази държава тук? Филипините. Точно така. Добре. Коя е ето тази тук? Русия. Точно така. Познахте по големината. Нали знаете? Тя е най-голямата държава в света. Ми кажете сега, коя е ето тази? Точно така. Това са Съединените американски щати. САЩ, както им казват. Търсим друга държава. Вижте, тук има море. Ето, тук има океан. Тук също има океан. Тук също Тихия океан. Това е нашето море. Ето го. Черно море. Има много морета. Ето това е Средиземно море. Средиземно море. Това може би е Солено море. Солено. Това е Японско море. Тук някъде. Ето ги. Вижте. Това са Хаваите. Едва се виждат. Довиждане, деца. До скоро. Това беше моят глобус. Не сме свършили още. Вижте. Чакайте. Вижте това тук. Това е Антарктида. Ето тук. Довиждане, мили деца. До скоро. Това беше моят глобус. Довиждане. До скоро и не забравяйте да се абонирате за нашия канал.